Така, имаме V211, вързан с Gateway и с емулатор. Симулираме, че ключалката не е демонтирана от автомобила. В момента си е в автомобила, има работещ ключ. Ето го. Ключът е не оригинален. Ето, почитаме го. Ето го, ключ номер 2, НЕК, оригинален. Така и казахме, работи. Така, как се програмира ключ, без значение дали имаме OKey, LOST или AdKeys, без никакво значение, този тип ключалки не е нужно да имате работен ключ, не е нужно да монтирате ключалката, просто както е в автомобила, отивате в Benz, отивате в Select, и Saturus. Autodetect може и ръчно да изберете, но Autodetect веднага я вади 169, 209, 211. След това Read the Lock ACE. Така, имаме два варианта, OBD и инфраред. Пълната информация с ключовете се чете през OBD. Натискаме OBD, работещия ключ ни стои, тук не ни трябва въобще. Сега обърнете внимание. V209, V211 с процесор HC12, R171 и W203, W215, 220, 230 с CPLH C08 директно може да се програмира ключ, чете се от ключалката, калкулират се ключовете, пише се, не ви вълнува дали има оригинален, не сваляте ключалката, не се занимавате нищо. Ако накрая, понеже не знаем дали е с HC12 или е с TC12 или е с HC05, не знаем. Минаваме през тази функция. Ако не успее да прочете паролата, тогава вече демонтираме ключалката и вече четеме навънче. Така, в случая ще проверим каква е тази ключалка и дали ще изчете. Само обърнете внимание на времето, което отнема. 28 секунди. Извинявам се, иска да се постави клипката. И сега чете по OBD и през инфраред. Оригиналният ключ не ни трябва. Тридесет 32%. Един ключ е с хорски, влазен. Така, взимаме един S-хорски, ето го, пасворда излезна за някакви секунди. Цялата информация, пасворд, special key, модела на ключалката, мотор, всичко. Save, даваме save, save here. И де факто правиме www и го сейфваме. Готово, това беше цялата работа. Няма прецакан ключ. Няма проблеми с ключалка. Излизаме. Prepare key file. Това програми. Prepare key file. Окей. Отиваме. ACE. И видиме. www 6 декември 25. Отваряме цялата информация. Yes.
Yes, паспорта го има, 051, окей. Тук вече се закача за сървъра. Този ключ, както виждаме. Този е тестван. Така, ключ 1, ключ 2. Hi, this is Danona, and you're listening to my new single Talk to Me featuring Tyla and Nile Rodgers. Както казахме, този оригиналния ключ. Това е ключ номер 2, не оригинален. Това е китайски, който вече съм го тествал. Затова работи, сега ще го изтриеме. Ще го запишем наново. И сме готови. Така, оригиналния взимаме. Бачка си, нищо не е прецакано. Слагаме този на Keyday. Late K. Late. Така, ERASE-BK. Изтриваме този. ERASE Success. Идентифицираме го. Празен, чисто нов. Не работи. Така, пишеме ключа. Отиваме на файла, който е до 6 декември, който току-що сме направили. Така, имам използвани от 1 до 4 ключове. Този оригиналния нека ключ номер 2 и може да си направим един експеримент сега. Вече използвам ключ номер 1, него го няма отдавна. Може него да изберем, може да изберем някой, който не е използван. Но да речем, ще използваме ключ номер 1, който вече е използван. И ще ни станат оригиналния ключ номер 2, новия ще бъде ключ номер 1. Вадиме. Изчакваме диода да мига, да се синхронизира и работиме. Това е без да сваляме ключалката при всички ключове загубени за съответните модели, които ги показахме. И това е много интересно. През обеде просто за секунди вади всичко. Ето ги. WV209, 211, R181, 203, 215, 220 и 230. Всичките тия мерцедеси стават за секунди, без значение имат ли ключ, нямат ли, без да монтаж на ключалката.